Мой гост е Джуди Халваджиян. Добър вечер. Добър вечер. Доста отслабно, нямаме време за да говорим как успяхте с това. Но първо политика и след това медии. Имаме 10 минути, но пък може да говорите кратко. Ето какво написахте веднага в Фейсбук след свалянето на правителството. Вие написахте: Борисов, бързаш да се радваш, знам какъв манипулатор и лъжец си. Ти си история и то лоша, лоша за демокрацията, лоша за хората, лоша за честния бизнес. Само за корумпираните и корумпиращи беше рай. Ако не е Гешев, ти си затворник. И не само ти. Копейкин, руски продажник, ще приключи твоята политическа кариера, както приключи на Волен. Пеевски, некадърен бизнесмен, който няма не фалирал бизнес и в същото време е символ на корупцията в държавата. Вреден във всяко отношение. Трифонов, Слави, направи това, за което знаех, че ще направиш. Много жалко, че хората ти повярваха и, както ти обичаш да казваш, голата истина лъсна. Време е в тази държава да има справедливост, време е в тази държава определени политици и бизнесмени да са в затвора и време е в тази държава тарикатите да си получат заслуженото. Някакъв хубав пост съм написал. Ами да. Харесва ми дори сега след седмици. Скромно. Сериозно, какво става? Защо стигнахме до тук? Не само в медиите и в политиката. Вие казвате тарикатите. Защото вече 15 години определени политици имат прекалено много власт. Кои? Борисов, Доган, Пеевски. Това са основните трима души, които в последните 15 години си правят каквото си искат. И за съжаление в държавата не остана свободно островче, в което да се изразява мнение. Малко са. Да, ето. Ти си едно от тях. Но къде се намираш? Големите телевизии ли си? Да го оставим това. След okay. Малко ще говорим. Става въпрос какви са шансовете за сега. Асен Василев със свещ търси гласовете в парламента. Да ви кажа честно, младите хора от Продължаваме промяната им развалиха сметките. Защото техният замисъл беше още от лятото, след като бяха пуснали Има такъв народ, нещо, което аз знаех отдавна, че е троянски ком. На кого? И на същите тези хора. На същите хора. Независимо, с байпас. Да, независимо, че най-вероятно има и бизнес отношения там. Въпросът е, че Продължаваме промяната им развалиха сметките, защото те вярваха, че след като Слави спечели изборите и се откаже да управлява, цялата тази енергия на протеста ще отиде в кошчето. Само че изведнъж им се развалиха сметките с появата на новата партия Продължаваме промяната и вижте какво се случи ноември месец. Аз бях убеден, че Има такъв народ ще изигра тази роля и те си я изиграха. Защото аз обичам да съм логичен човек и да следя фактите. Българският народ трябва да се научи да следи какво се случва в политиката. Ма да ги следи кой какво казва, как го казва, къде го казва. Кой го финансира, кой как го е създаден. Точно така. Как изведнъж сега един Стефан Янев, абсолютно безличен, както Иван Бакалов казва, кухият Стефан Янев, го надуха до... Надуха го, защото да, той беше служебен премиер и по този начин той разбра, че може да играе в играта. Прекъснах ви. Хората трябва внимателно да гледат кой хората какъв е трябва, и да не се лъжат. Хората... То не беше Бареков, не беше точно, Яни Янев, след това Слави Трифонов. Трябва да се научат, трудно е да имат под някаква форма култура на гласуване. Но тази култура на гласуване става с мислене. Ако ти не мислиш... Най-мразим да мислим. Точно така. Ако ти не мислиш, няма как манипулациите и пропагандата, която ни предлага ГЕРБ и ДПС от 20 години, няма как, ако ти не мислиш, да не я приемеш. Защото те играят точно на този фронт, тези партии. И хората, които нямат мнение и слушат Бойко, който се появява и почва да говори в техния език, да чува това, което той им казва, нормално е да си казваш, само той може да управлява тази държава. Я виж сега бензина. Няма други. Я виж бензина. Виж бензина, виж хляба. Това са манипулации и хора, които няма такъв в главата си, могат да бъдат манипулирани. И не е виновна. И да вярват. Госпожа Теменушка не е виновна изобщо. Как ще е виновна? Или господин Делян. Точно така. Жалко, че толкова години
не можахме да излеземе от, от тази хватка на, на тези партии. Четири години вече ги няма, господари, на ефира, но затова пак да, малко да... и за това ще говориме. За съжаление, сега има, тоест, има сега надежда. Аз не съм убеден, че и продължавам и промяната по най-добрия начин се справя. Така е, съгласен съм, защото те нямат опит. Освен това, пропагандната машина от другата страна действа изключително силно. Но трябва човек да управлява повече време, за да може да докаже, че нещо може да направи. Искам да попитам господин Борисов, колко години му трябваха и как управляваше тези години с всички медии на негова страна, големите медии. Тези млади хора едни 6 месеца са управлявали. Аз смятам, че трябва да се даде повече време. Не знам, може би и те не са правилните хора. Аз нямам гаранции за това. Но аз ви казвам, че съм се научил да гласувам за най-малкото зло. Това е най-добрия вариант в този момент, защото толкова много години тази пропаганда и едни и същи партии... Как се стигна до тук? Защото, вижте, като говорим за Украина, стигнахме до там, че ако се върнем с машината на времето, хората, които са избивали в Аушвиц, ще кажат, ами нека да ги поканим, за да кажат, нали, има свобода на словото, да дойде Гьобелс, да дойде свобода Менгеле, да обясни за еврейчетата, които са пиели кръвта на християнчета. Да. Какво прави тук сега някакъв кълваджиян да говори? Точно така. И да изказва мнение. И то против нас. Против Костадинов. И против всички, които смятам, че са от едната страна на бариерата. Това са ГЕРБ, ДПС, Има такъв народ. Нямам гаранциите, но тяхното поведение ме кара да мисля, че те са в този кюб и Възраждане. Значи би гласувал за всеки друг, но не за тези четири партии. За Яне Янев, за Яне... Стефан Янев. То е ясно, че и той е от тази група. За съжаление, трябва да се появат повече млади хора, които имат топки да застанат срещу тази мафия, защото нека да не криеме. Това е една организирана мафия, толкова години държат свободата на много хора. Те я държат, те я управляват. Защото, ако се замислиш, скоро гледах един документален филм, италиански, за края на Първата република и началото на Втората в Италия, с Танджентополис. Това е момента, в който прокуратурата и съд разнищиха всички корумпирани политици и бизнесмени в Италия. Това нещо в България не може да се случи в момента. Как стигнахме до тук с медиите? Да защитават някакви хора Путин, да защитават Борисов и да искат така, нали, тази скоба, с която е от миналата година, бързо да бъде затворена и си мислят, че ще се върнем назад. Ами, както прокуратурата е зависима, както доскоро и опозицията беше зависима, когато те управляваха, така и медиите под някаква форма са зависими на тези същите хора. Защото те в годините работеха много целенасочено в тази посока. Много ми се иска да не е така. Много ми се иска уважавани от нас журналисти, които в годините сме знаели, че са били свободни, сега да приемат този начин на работа. За съжаление, питаш ме как се стигна. Стигна се, защото когато имаш прекалено много власт, държиш прокуратурата, държиш под някаква форма и съда, медиите, опозицията, стига се до там, почваш да задушаваш всички, които имат някакво различно мнение от твоето. Господари на ефира, ти ме питаш. Четири години. Четири години, точно така. Въпреки че аз имам и друга гледна точка, че ненормалната медийна среда натовари господари на ефира с всичко това, което трябваше да върша други. Къде са на Нова телевизия разследванията или на BTV? Защо не показаха те кея на Доган? И хората, нали, като последна инстанция, с най-добро чувство го казвам, господари на ефира. Нали, това показва дълбока болест на медийната среда. Ма той е част от държавата. Ето, пропуснах футбола. Там са потънали в корупция сегашното управление на Български футболен съюз и не могат да ги изгонят и тях.
нещо като Борисов, който не искаше да си тръгне от властта. При това един Бербатов, който е абсолютно доказан. Бербатов, Силян Петров, Мартин Петров. Честни хора. Честни хора. Добри, талантливи. Трябва да им се даде шанси на тях. Така, с две думи. Какво може да бъде направено в медиите? Защото ако така продължава, те ще изкарат, че Гьоба са един добър чичко, че Борисов е още по-добър чичко. Ако не се промени политическата ситуация, ако не се сменят изцяло едни и същи физиономии от толкова години или нови физиономии, които за тях стоят същите политици, медиите не могат да се оправят. Аз за това казвам, че хората, зрителите трябва да ползват акъла си, да гледат и да четат различни източници на информация, за да си създадат правилната в главата ситуация в държавата и да могат да преценят за кой трябва да гласуват утре. Смешно ми е, като чувам, че искат да върнат хартиените бюлетини. И правят всичко възможно в момента да ги върнат, защото те виждат шанс в това, защото знаем много добре как манипулират. Аз имам данни как 2017-та, когато ГЕРБ спечелиха, как най-малко 150 000 гласа са били отклонени. В тяхна полза. Само и само да са първа политическа партия. Битката ще бъде трудна, нали? Трудна е битката, но трябва да има хора като тези млади хора, които са застанали с целия риск срещу мафията, трябва да има и други. Защото колкото повече се съберат такива много нови лица, ще се опитат. Това е шанс да избутаме статуквото. Това е истината.